Здравейте хора, аз съм Силви и днес снимаме клип на Асфалт 8. Първи епизод. Аз имах и други епизоди в стария канал, но сега съм си направил нов канал. Сега да намалим звуците. Така. Така, малко да ги намалим. Оп. Така. Ще сменим това. Пишете в коментарите кое да си сложа. Сега ще играем с това. Чакай да го меря. С ето това. А нататък вие ще кажете с какво да играем. Сега почвам от много далеч. Сега. Тук ли? Добре, аре тук. И събираме за ето тази. Никак не можем да покажем. След състезанието ще ви покажа. Така. Ако чуете някакъв звук, това може да е от моя хамстер. Оу, хора, събрахме ги всички. О, мая, събрах. Опа. Ама ти няма да мога да преминеш моето. Сега четвърче. Така. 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 Чакаме да запазим трето място на този. Това е доста бърза кола. Опа, малко да не стигнахме. О, хора, какво правя, бе, човек? Глупости. Бавно, бавно ще се карам. Спокойничко, няма за къде е бързо. Мерси, че ме стави жълтото. Не. Така. Ох, помислих, че не го дънтна. Не! Ох. Бъде, че има огради, които не се чупят. Четвърто място. Добре, все пак. Добра позиция, но до финиша трябва много да се запазим напреде. Ето сега настигаме и даже задминаваме. Полека, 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 полека ставаме второ място. И за нито правим дрифт.
Продължаваме напред. Чакаме до тук. Трябва да стигнем другия, който е вече почти на финиша. И трябва да го минем. Второ място, хора, за колко? Да. Малко зле се справихме. Но, какво да се прави? Ами, това беше от този клип. Спукайте бутона от лайк, абонирайте се и очаквайте клипове.